на госпитал в клуба на политическа партия ГЕРБ, господин Жив Станков и господин Андрей Ефимчев. Здравейте! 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 Предаването е Глас свободен за политически анализи. За тази сме решили да поговорим с вас във връзка с бъдещето на България. Изборите наближават, какви са нашите нагласи? Винаги сме се стремяли да работим за хората. И в интерес на истината, и вие добре ни познавате, че ние не сме активни само по време на избори. За нас добрия политик започва своята предизборна кампания на следващия ден, след като е приключил последната такава. Ние сме между хората, чуваме тяхните желания и нужди, правим всичко възможно в краткосрочен план да решаваме тяхните проблеми. И така ще бъде за напред. Смирени, спокойни, с насока за работа на ниво решение на проблеми на хората. Социологите ви дават как горе-долу паритет с продължаване промяната и ДБ, коалицията на предвид. Винаги знаете, явно борбата ще бъде оспорвана. Винаги знаете, че една предизборна кампания дава шанс на хората да изложат своите политически платформи. И съм сигурен, че това, което ние можем да предложим и да помогнем на хората са много ясни така послания, които ще повлияят и на изборния резултат. Аз лично така нямам притеснение, че коалицията ГЕРБ-СДС ще е първа политическа сила. По-важно от там нататък какво ще се случи. Но другия политически субект също така, показва някаква евроатлантическа ориентация и десни идеи, да го кажем. Не се ли препокриват с вашите послания? Ами, част от идеите се препокриват с нашите, част не, защото знаете, че във връзка с определени проатлантически решения, колегите от ПП не подкрепиха. С колегите от Демократична България също сме имали много близки позиции, но една така здрава коалиция, сигурна коалиция, със сигурност проевропейската коалиция, проатлантическата коалиция, която да гарантира сигурното бъдеще и развитието на България. Господин Мунчев, и също бяхте предното народно събрание, бяхте в парламента. Каква е ситуацията сега? В листата ви сте има? Ние ще регистрираме нашата листа след няколко дни. Така или иначе, когато бъде обявена, ще запознаете с имената вътре. Има нови лица. Винаги сме се стремяли при така подредбата на една листа и избора на личности, хора, профили, които допълват всички останали, за да може да бъдем така един стабилен отбор с хора в запознати с различна материя, с различна експертиза, които подпомагат. И както ви винаги сме казали, не е важно тези първи няколко човека, които ще бъдат избрани. Цялата листа е важна, тъй като това е един екип, който, както каза Жечо, продължава да работи. Само по себе си факта, че ние, нашия предизборен щаб остана да работи. Естествено, идеята ни беше и желанието ни да създадем правителство, което не успя да се случи, но точно поради тази идея щаба продължи да работи. Ние сме си в кондиция, структурите работят. И в перспективата на местните избори, които са след няколко месеца. Така че смятам, че има какво да покажем. Както каза и Жечо, убедени сме, че отново ще бъдем параполитическа сила и на общинско ниво, и на областно ниво. С максимално много мандати, за да можем да сме тази опора, около която ще почне да се гради нещо в парламента. И се надяваме, че с нашето участие, което мислим, че е немислимо, ще създаде така една стабилна коалиция. А защо изминалото народно събрание е толкова кратък живот и на практика може да се направи ново правителство редовно? Ами въпреки разногласията, да, ние бяхме единствената политическа сила, която показа своята отговорност, бих казал, тъй като предложихме реално кандидатура за министър-председател на изключителна личност в лицето на професор Габровски, заедно с цял кабинет.
равно удалечени от всички, видяхте, че въпреки, че и в нашата парламентарна група, така в нашата организация се пита защо при толкова налични специалисти, които наистина имат много добър опит, експертиза, знания, не заложихме на партийни кадри. Точно прави тази идея, че искахме да покажем, че сме отговорни и желаем да надмогнем егото си и да предложим кабинет, който би свършил работа с сини специалисти и хора, които можеха да помогнат в този момент. Само, че отвънка на сградата на Народното събрание има един напис, Съединението прави силата. Защо българския парламент, последните издания, не отговаря на този напис, на това послание? Ние се постарахме да протегнем ръка към всички. Не случайно нашият лидер Борисов се обърна към всички и им каза: заповядайте на среща с всяка една политическа сила, за да можем да започнем градивен разговор. Част от колегите не се отзоваха, част от колегите продължават да провеждат своята си кампания на база на отрицанието, което според мен не е правилно, но от това страда България, ние винаги ще запазим това си състояние, да бъдем градивни, да консолидираме покрай нас и други политически сили, и сме сигурни, че новото Народно събрание вече и политическите партии ще осъзнаят, че няма защо да тласкат държавата в политическа криза от тук нататък. Напротив, трябва да вървим с ясни стъпки в насока евроатлантическо обединение. Виждате и по плана за възстановяване, има и други така важни проекти, които като оперативни програми, които трябва да се изпълняват. Почва да страдат хората от политическата немърливост на определени партии, които само на база на отрицанието наблягат. Разбрахме, че и втори мандатен избирателен район, както е Бургас, ще има увеличение с още един мандат. И по принцип, на колко мандат се надявате? Моята информация е, че Варненски избирателен район ще има един мандат в повече, Бургаския би трябвало да запази 14. Не, официално излезе. Извинете. Да, излезе официално от ЦИК, че ние запазваме наши 14 мандата. Варна и Пловдив област и София увеличават мандатите. София с 3, другите с по 1 и няколко от по-малките общини, главно на север. Също и Пазарджик губят по 1. Това са Добрич, колко са още Русе, Плевен, Пазарджик. Така че тези мандати ги прехвърлят към по-големите области. Да. Кои са най-големите? Какъв ще бъде вашия резултат? Колко очаквате? На последните избори господавателите гласуваха доверие 4 народни представители от коалицията ГЕРБ-СДС да представляват Бургаски избирателен район. Малко ни достигна за петия мандат. На база свършената работа, която има нашия Бургас, мисля, че се доказахме и ще успеем да получим тази подкрепа, за да може да си гарантираме и петото място. И също така един факт, който така е доста разтеглив. Ние със сигурност имахме наши симпатизанти, които не гласуваха поради притеснения от тези машини. Така ще наблегнем и сега в по-малките общини, където може да тези хора, които са се притеснили, да излязат и да упражнят своя вод. Това беше ангажимент от наша страна, наистина към тези хора. Не само в Бургаска област, а навсякъде. Така че дадем шанс на абсолютно всички, които желаят, без никакво притеснение, от гледна точка на вида на вода, да упражнят своя вод. Имаме своите резерви. Както казахме, надяваме се на максимално много хора да ни подкрепят. Ами доколкото разбрахме, че партия ГЕРБ ще подкрепи идеята да се разделени преброяването на машинното и ръчното. За нас винаги е било важно изборите да изглеждат максимално прозрачни за хората. Притесняваме, когато един месец преди изборите други политически партии, притеснени от това, че могат да загубят изборите, почват да търсят проблем в детайла, за да създават суматох. Всяка една политическа сила по време на изборния ден има представител в стаята, в която се извършва гласуването, след това има представител и по време на преброяването. Ако някой има притеснение, това означава, че не вярва на хората, които са около масата, защото както коалицията ГЕРБ-СДС, така и всяка една политическа партия, която беше поставена и в последния парламент,
а и не представени в последния парламент партии имат правото на представители, които да присъстват, да наблюдават този целият процес. Отделно знаете, че е заложено и видеонаблюдение, и видеозапис. Така че аз лично вярвам на тези хора, които са в помещенията, които фактически наблягат на спазване на изборното законодателство. Не случайно подкрепихме и апела на господин Хаджиянев, председателя на районната избирателна комисия. И искам да ви кажа, че в нашите списъци за членове на секционни избирателни комисии приветстваме да има преподаватели, учители, хора от образователната система, които са кадърни, образовани хора, честни хора, които спазват правилата. Нали? Ние не ги виждаме като хора, които имат дупки по черпогашниците, напротив, ние ги виждаме като хора, които образоват и възпитават нашите деца в училищата, в детските градини и са добре дошли като наблюдатели по време на изборите. И ако мога да допълня нещо за това, което спомена Жечо, наистина тези хора са много важни. Може би и вие тук във времето, което сте виждате, идват постоянно хора да се записват. Ние дългогодишно, когато провеждаме избори, над 70-80% от хората са ни проверени, обучени, участвали са на избори. И точно това е идеята, че те са хората, които гледат, които наблюдават процеса, които броят. Знам, че някои партии събират такива членове по интернет, непознати хора. Това дали един човек е незаинтересован, просто присъства, дори просто за да получи някакво възнаграждение, това в крайна сметка се е проблем на всяка партия. Тя има ангажимент да се обучи хората, да им вярва. Точно поради това има една симбиоза и между нас като партия, като хората, които разчитаме на тях, че се проведат изборите по правилния, по коректния начин. Затова всякакви такива подмятания, които имаше и по време, когато беше гласуван закона, винаги са присъствали тези хора и ти, ако нямаш доверие на твоите хора, които трябва да защитават твоята кауза, тогава за какво говорим? В крайна сметка, всеки има представител. Ти бъдеш и бъдеш възнаграждението много по-високо, което вече ще има и повече. Възнаграждението отговаря на отговорността на хората. Правилно е да бъде високо възнаграждението, защото тези хора носят отговорност и трябва да имаме хора, които са читави, образовани на място и да спазват правилата. На времето, когато имаха тези грешки, бяха много ниски възнаграждения. Дори поред този факт трябва да се провери хората, които ще пратиш там, в крайна сметка да получат това възнаграждение за работа, която ще свършат. Добре, ако стана въпрос за възнаграждение, нека засегна една болезнена тема, тя е инфлацията. Всъщност, в момента няма обективни причини да растат цените, но те растат най-вече по отношение на хранителните стоки. Какъв е вашия коментар по тази болезнена още ваша тема? Поехме един ясен ангажимент спрямо хората от Бургас от региона, че ще се борим именно с инфлацията и то битката, че трябва да се проведе от страна на държавата. Няма как да минава през джоба на хората, защото всяко едно домакинство страда под ударите на високите цени. Направихме всичко необходимо и създадахме механизъм, с който инфлацията реално се породи от високите цени на тока и на газа. Цената на тока беше стигнала до 50 стотинки на киловатт, цената на газа беше 250 лева на мегаватт час. В момента газа е паднал два пъти, а пък електрическата енергия има компенсаторен механизъм, който гарантира да е горе-долу път и половина по-ниска цената. За съжаление, моето притеснение е, че това не беше пренесено по правилен начин в цените на стоките и услугите в магазините. Моето очакване беше цените да се върнат на нормалните си нива, както беше когато цените на тока и газа бяха нормални. За съжаление това не само че не се случи, те вървят и нагоре, което е притеснително. Няма как да ме убеди някой, че един литър мляко от фермата, който го изкупуват на малко над 1 лев, докато стигне до щанда в магазина, вече струва 3,50, даже на места го виждаме 4 лева. Значи 3 пъти и половина до 4 пъти наценка между фермера, между българския фермер и щанда в магазина. Аз го отдавам чисто на спекула и за мен лично тук е изключително важно да се впрегне цялата държавна машина и имаме си хубав закон за конкуренцията, който трябва да влезе да провери има ли нечисти практики конкурентни, има ли картелиране, има ли други механизми, които са използвани за това, че българският потребител да плаща 340% по-висока цена за млякото между фермата. Краси се 7 лева, абсолютно интересно. В Западна Европа дотации са корено различни за селското стопанство, отколкото тук в България.
Да, но тук по-скоро не касае това. На нас ние всички сме потребители, всеки ден от магазините. Достатъчно много информация идва и от чужбина, всеки има приятели, познати. Може да се направи справка по интернет с една верига как продава в Гърция или... Нали направихме справка? Да. Масло, същото масло, същата марка. 2,50 евро в Германия, тук беше над 9 лева. Направихме обаче и следваща справка, да приемем, че България няма животновътство и не произвеждаме каквото и да е масло. Докарването от Централна Германия до Бургас на един камион с същите масла би оскъпило това същото масло от Германия до тук с 10 цента. С други думи, това, което струва 5 лева в магазина в Германия или 2,50 евро, тук трябва да струва не повече от 5 лева и 34 стотинки, 50 стотинки кажете, а не да струва над 9 лева. Трябва да се поставяме и доходите на германците, примерно. Оставяме доходите на страни. Говорим за един продукт, който да го хванем от Германия, който е там на 2,50 евро и да си го докараме до тук с камиона, който е с температурното охлаждане, с всичко, което сме уредили. Нали, в допълнение, както казвате и вие, и приходите на хората като наложим, значи просто това е... При тях продукти за много по-добре. Икономическата логика не можем да я намерим в това. Нали, независимо човек дали се по-тесен специалист по икономика или обикновено си прави бюджета вкъщи, защото, както каза Жечо, при намаляване на основните фактори като цени, които водят до формирането на цена на един продукт, продуктът да се увеличава, говори, както каза той, само за едно за спекула. Наистина, държавните органи имаме няколко и регулатора, и институции, които се занимават с тази дейност, трябва по-твърдо да заработят. Надяваме се лично, че не е причината това, че няма редовно правителство, за да може би част от тях да са така да не обръщат толкова внимание. В крайна сметка, да, то точно това е, че те си имат функции и трябва да се влияят в тази функция. Това във връзка с картилерия, съвсем наскоро Лукойл беше губен 68 милиона. Примерно. Дори за рафинерията се съвсем. В момента трябва да се влезе с цялата държавна машина, да се провери какво става с хранителните продукти, защото аз като един нормален консуматор, виждам, че няма как някой да ми докаже от 3 лева защо млякото в магазин, от 1 лев на литър в фермата, защо млякото става 3,50 лева. Така, тя тръгнаха, пратиха екипи много сериозно проверки да правят, за да вържа понежно. Ако щете, вземете, нали, освен млечните продукти, при яйцата не е по-различна ситуация. Нали? Има набор от продукти и според мен трябва да се наблегне първоначално на продукти от първа необходимост, така наречената малка потребителска кошница. Нали? Нещата, които хората не могат да се лишат от тях. Нали? Тези продукти зависи и здравето, начина на хранене на тези хора. Така че първо трябва да се започне с тях. Аз съм сигурен, че когато се наблегне на една хранителна група, всичките другите по веригата ще се усетят и ще знаят, че и за тяхните групи може да предстои същата проверка и ще видите как от само себе си всичко ще работи. Има ли политическа воля? Има ли държавна воля? Политическа воля в момента ние можем да го заявим като платформи, тъй като се влизаме в избори. Не това, което вие виждате като държавната администрация, като ами. Трудно е да кажем от името на служебното правителство има ли воля. Ние знаем, че ние винаги сме имали тази воля да проведем такива. Помните ли госпожа Десислава Танева, беше влязла ребром на тези големи вериги по време на COVID-кризата, защото и тогава се усети една така бърза спекула заради бързото изкупуване на определени продукти. Успя да се пребори с тях, възстановиха се цените тогава на стоките и услугите. Мисля, че подходът е на първо място диалог. Ако след диалога няма промяна в позициите, то започваме с съответните проверки. Достатъчно добра е нормативната база в момента, която дава възможност на принципала, съответното министерство, да осъществява контрол върху своите агенции отдолу, които трябва да изпълняват тази контролна дейност. Приказките, примерно, че едва ли не е министър е служебен и някои от агенции са по-пасивни, изчаквайки нали, да видят какво ще се случи, в този нямат покритие, защото в крайна сметка министър има същи права. А ако са нужни няколко промени за законите, които вече да надградят това, което би следвало да се случи и сега, ще бъдат направени в следващия парламент. Но и в момента нормативната база е достатъчно добра, те да влязат и да осъществят този контрол, който... Не, но се спекулираше в целия свят, например, зърното от 150
евро беше стигнало до 400-450 евро. И още повече, че тези увеличения на храни, то последващо води, нали, ние тук сме регион в туризма, който сега се готвим за новия туристически сезон. Не минуваме при тези цени, знаем какво бихме очаквали като цени по заведенията, ще почнем пак да правим сравнения. И туристите, също от тях може би ще има някакъв отлив, виждай как, с какви цени ще ги посрещнат, като пакети, хранителни и така нататък. Така че ние сме обезпокоени на тая тема, ние сме смятаме, че трябва да... По зимните курорти сега гледам, че те интересни цифри. Еми, всяка година... Ето, да. тръгнат ли в грешна посока цените на хранителните продукти, те се отразяват както в заведенията, така в, нали, нормалното хранение на домакинството. Повлича хранително-вкусовата промишленост, сладкарство, хлебарство. Вие споменахте повишаване на цената на зърното. Тя се отрази заради проблема с износа на зърното от Украина. След като то се възстанови и тази цена е на световните борсови пазари, не само на европейски. Докато европейския пострада в някакъв момент и цените се възстановиха, нали, ние не видяхме това връщане на цените по магазините. Взехме решение за махане на ДДС-то на хляба. Само определени производители с тяхните фирмени магазини намалиха цените. В големите супермаркети това не го видяхме. 20% намаляне на цената на хляба означаваше с 20%, че трябва да падне тази цена. На всичкото отгоре хляба не само, че не поевтиня, се повиши, вече хляб лев и 60 да намериш хляб си е някакъв лукс. Някой прибира разликата много сериозно. Да, между реалната цена и ще рекулативната. Простата сметка, вашите колеги от националните медии излязаха и показаха как държавният производител ЕОБИ на кашкавал каза, кашкавал струва 17 лева с нашата печалба, държавната печалба, защото това е държавно предприятие. Същия този кашкавал го видяхме по витрините на големите вериги на 30 лева. Тези 13 лева разлика са 80% горница. Значи 80% печалба. Но, нали, не съм в условията на своята държава. Може предприятие да спекулира по този начин и да вдига бойни цените? Ето ли, държавното предприятие... Той е производител. Държавното предприятие е производител. ЕОБИ е държавно предприятие, което е производител. В фирмените магазини бе намалена цената на тези стоки. Дали в тази връзка или не, веднага беше освободен и шефа на това държавно предприятие, че е свалил цените. Много странно вече, вече, нали, почвам да се чуя. Нашата работа е да разнищим и с законовите възможности да се преборим с тази спекула в момента. Има ли реална опасност да затворят тецовете в Маришкия басейн? Това е много болна тема. Дотолкова, доколкото много част от хората, които не са въпитава на енергетиката, не разбират, че не става въпрос за българската енергетика, става въпрос за България тук. В момента в това помещение, което се намираме, както и във всяко друго помещение в страната, към тази секунда близо 50% от тока идва точно от тези централи. Представете си тях да ги няма. Това означава, че всяка втора лампа в България в момента няма да може да свети. Или тя, ако свети, ще е на много по-висока цена, защото държавният ток, нашия си, българския си ток е по-евтин от който и да е друг. Един ден преди да бъде разпуснато правителството на промяната, на 1 август, тогавашният вице-премиер и министър на финансите Асен Василев поема ангажимент, подписвайки документ с Европа, че близо 80% от мощностите в Маришкия басейн ще затворят. Това са 12 000 човека, които пряко работят там, с компаниите, които покрай тях доставят елементи, части, масла, машини. Говорим храна, ако щете и транспорт. Говорим за 46 000 човека, които с тяхните семейства вече са над 90 000 човека, които пряко ще пострадат, пряко косвено и индуктивно ще пострадат от това нещо. Социален взрив. Това е социален взрив, който ще последва повишаване цената на тока във всички случаи. Да не говорим, че може да се стигне в някакъв момент и до криза с самото количество енергия, което се произвежда. Предотвратимо ли е? Предотвратимо е. Предотвратимо е с именно решение, което с господин Рунчев също сме подписали в Народното събрание. Две седмици преди да приключи работа на 48-то Народно събрание, задължихме служебния кабинет в лицето на министър-председателя, вице-премиера и министър на енергетиката да започнат преговори за отмяна на този ангажимент, защото той на база новите европейски изисквания, на база, ако щете, новата геополитическа обстановка и войната в Украина, този ангажимент не трябва да бъде изпълняван. Това е нашето лично мнение.
за да можем да държим цената на енергията на поносими нива за българските потребители, за да можем да държим реално в момента компенсаторния механизъм, с който връщаме пари на бизнеса и намаляме цената на тока за небитовите потребители в България, идват точно държавните предприятия, които произвеждат ток. Представете си модела, ако се обърне, да внасяме скъп ток и да няма откъде да компенсираме. И все пак се чуват гласове за това, което е подписано, че замърсяли въздуха, че били остарели технологии. И така е, че ще им дойде времето, когато ги примахнат и така. Не правителствените организации, които защитават интереса на слънчевата енергия, на вятърната енергия, аз лично като заместник министър успях да ги убедя да мислим в една посока, че развитието, ТЕЦ-овете няма да съществуват вече. Една година като 2038 е година визионерска, която най-вероятно тогава те ще приключат своята работа в въглищните централи, но до тогава ние трябва да извървим един дълъг път, един път, който да намерим баланса между зелената енергия и тази енергия, за да може самата ни енергийна система да е готова. Какво ще стане, като няма слънце или като няма вятър? Това са неща. Още повече, най-важното, няма европейски документ, европейски закон, който да нас задължава да ги затваряме. Няма такъв. За първи път аз имам отговор на парламентарен въпрос от министъра на околната среда. За първи път в българската история, откакто сме членове на Европейския съюз, правителството на Кирил Петков и Асен Василев поема писмено ангажимент за затваряне на въглищни централи, въпреки че няма такъв ангажимент в европейското законодателство. Поемаме ангажимент, германците почнат да си го отварят. Германците махат вятърни генератори, премахват вятърни генератори на площи, под които има въглища, за да могат да ги усвояват тези въглища. Атомната енергия как ще се развива за напред за България? Ядрената енергия, между другото, България има така дългогодишен опит с ядрената енергия. Знаете, първа атомна централа АЕЦ Козлодуй е така централа, която гарантира енергийна сигурност. Около между 30 и 40% от тока на територията страната идват именно оттам. Кадри, добре заредени, подготвени, които така управляват централата. Аз съм сигурен за бъдещето и развитие. Имаме възможност именно на същата в АЕЦ Козлодуй да изградиме на площадката, която е седма, на площадка, където да изградим 7 и 8 блок. Площадката за 7 блок вече е с необходимите документи. Не случайно също възложихме на служебното правителство и на последващите правителства да започнат преговори за развитието на 7, за стартирана процедура на избор на изпълнител на 7 блок с технология AP1000. Това е технологията на Westinghouse. Защо с тяхната технология? Реално ОВОСа, който имаме, казва, че може да имаме три технологии. Едната е с руските реактори, другата е хибридна технология между руските и американските реактори и третата е с американския реактор. За съжаление, обръщайки се към колегите от Русия, самите санкции на Европа не позволяват тяхните компании в момента да дойдат и да изграждат каквото и да е било. Единственото, което като технология е възможно да бъде изградено там в момента е AP1000, така че дадахме карт-бланш на политиците от сега управляващи да почнат. Белене как се разви? Белене, знаете, имаме два реактора за Белене, които също са руски. Според мен с тази геополитическа ситуация сме в патова ситуация. Не можем тези реактори не можем да ги вложим там. Не поради друга причина. Помолихме отново така доставчика на оборудването Росатом да посочи по какъв начин може да използваме това оборудване, след като има санкции. Компанията Шкода, чешката компания Шкода, която също има така опит и доста голямо количество лицензии руски, за да работи с тези технологии, бе възможен изпълнител на централата в Белене и от тези реактори, но се оказа, че и те самите потвърдиха, че нямат готовност и нямат възможност сами да се справят с това нещо. Така че в момента единственият ни вариант е да продължим изграждането на нови блокове с технология AP1000, която да ни даде шанс в перспектива, когато 5 и 6 блок са достатъчно, така да се каже, устарели и вече Европа не ни дава шанс да ги експортираме, да продължим да бъдем сигурна ядрена държава. Знаете, където има ядрени реактори, обикновено дори да има война, както се случи в Украина, нали, директно те се пазят като зениците на окото, защото нали, щетата, която могат да нанесат, ако бъдат оцелени, е голяма. Така че това ни дава известна геополитическа сигурност. Накрая една малко регионална тема, болна тема, свързана с спорта. Кога ще бъде готова зала Арена Бургас? Може би господин Рунчев?
Ами, че аз в един от дните за парламентарен контрол бях го споделил и в моя профил, бях говорил с госпожа Лечева, че се очаква точно в тези дни, в които съм в момента, да бъде завършена. Тя мисля, че беше на едно откриване на игрището в Кирил Батори. Да, спортната зала Кирил Батори. Механо техникум. Механо. И също е потвърдила, че към, в края на месеца, знам, че в момента сме в тези дни, така че очакваме, където се казва, буквално след няколко дена да може би да бъде открита. Знаем, че е болна тема, но в крайна сметка там има се изговори много. Да, трябва да заработи всеки момент. А вие как се обяснявате това забавене? Политически причини, икономически? Еми, със сигурност, да. Там бяха надълго и на широко съобсъждане. Тая тема и по времето, когато министър на спорта беше Василев, Радосин Василев, мисля, че няма какво повече да задълбаваме. Важното е да бъде открита и да изпълни целите, поради които беше замислена, проектирана и изпълнена. Именно това ще доведе до една допълнителна стойност на и на спорта, и на туризма за Бургас, и не само за Бургас, и за Бургаски регион. Една проста сметка показва, като беше анонсирано провеждането на Европейско първенство по лека атлетика, че до 5000 души в града. И те ще стоят няколко седмици, те не свършват състезанието за един ден. След това могат да дойдат художествена гимнастика, след това може да дойде 5000 души по една седмица. Дан Колов, Никола Петров, нали, имаме си и нашия гран-при за гимнастика. Това може би ще даде тласък, знаете, нашето недоволство от това, че нашето летище е поставено на втори план заради Варненското. Това може би ще даде и тласък и така по-гъвкави ще бъдат менеджмента на Фрапорт да осигурят целогодишни полети. В крайна сметка имаме доста добра инфраструктура. Тук имаме места и през последните години бяха създани доста кътове за туристи, места за интерес. Не е само морето, което ни е основното богатство, а и вече имаме доста места, където можем да поканим. И наистина, от една страна бургазлии да ни пътуват до Варна и до София за полети, от друга страна ние да привличаме туристи и спортни туристи и всякакви други, които ще посещават нашия град и с просто думи ще оставят парите тук, ще придобият впечатления, които ще ги предадат нататък и това ще стане една целогодишна дестинация. Наистина, към края на нашето предаване, искам да потъмзем на също така болна тема, то са лекарствата. Във връзка с липсата на някои от липсата на тези лекарства, които са за лично болните хора, как стои въпросът по лекарствата? Ами, в интерес на истината с колегата Рунчев, понеже и двамата сме така, нали, още децата ни не са израснали много, нали, и си живеят с нас, ми прави впечатление, че през зимните месеци, когато са нормалните вируси, не само за хронично болни, а и за периодичните нормалните вируси от годината, също липсват антибиотици, липсват най-прости така лекарства за инхалации на децата, които, знаете, имат проблеми с дихателните пътища през зимните месеци. Консултирахме се с колеги, по-специално Костадин Ангелов, който беше бивш министър на здравеопазването. И едно от първите решения на Народното събрание, то даже ще е законодателна инициатива, ще е да предложим законодателен механизъм, с който да гарантираме, че в аптечната мрежа ще има всички необходими лекарства, както за сезонните вируси, така и за хронично болните хора, защото представете си един човек болен от захарна болест, да няма достатъчно инсулин на време, това вече живото застрашаващо, няма как да оставиме някой да си играе с живота и здравето на хората, защото повечето случаи, при голяма част от медикаментите проблема е реекспорта. Значи както с така раково болните хора, които се нуждават от химиотерапия, така и с хронично болните, тяхните лекарства много често се реекспортират, което за мен лично е недопустимо и няма как да го допускаме. Никой не може да ме убеди в това, че живота и здравето на нашите хора, българите,
е по-важно от това някой да направи по-голяма печалба, като изнесе на лекарството в чужбина. Е контрол. Точно така. Завишен контрол с ясни механизми законодателни, които да, да казва на, фактически на, на големите вносители на складовете по какъв начин да боравят с тези лекарства. Преди факта, че и здравната каса, и самите заведения имат предвидимост какви, какви са медикаментите, които трябват както на месечна, така на годишна база, така че според мен това е нещо, което може лесно да бъде регулирано. Храната скъпа, инфлацията върви нагоре, лекарства няма, ще затваряме тецовете. Малко оптимизъм няма накъде? Ами оптимизъм е, че за да излезем от тази цялата ситуация е много важно хората на втори да излязат и да могат да гласуват, защото в крайна сметка глас народен, глас Божий. Трябва да, трябва да, да се чуе волята на народа. Оттам нататък всичко е в ръцете на политиците. Аз съм оптимист, че този път ние вече сме поставени от народа до стената и няма да ни прости никой, ако не бъде съставено правителство в 49-то Народно събрание, което да гарантира още веднъж сигурността, надежността, намаляване на спекулата, гарантиране на работата на тецовете, продължаване на програмата за саниране и все неща, които хората, и все неща, които хората очакват да се случат. Ами да, диалог е една дума, която присъства в нашето ежедневие. Ние отново сме готови да, да подадем ръка. Моят призив е към колегите политически сили, всеки следва с, своята програма, но тя да бъде насочена с идеята, че когато бъдат парламентарно представени, те няма да отричат, няма да, както казахме, да има отрицание, а по-скоро да, да търсим тези пресечни точки, които ще ни дадат възможно да съставим едно правителство и наистина да дръпнем, така да се каже, страната от това. Да не казвам безвремие, но е така трудно положение, в което е нужно да работим заедно, както казахте и вие, съединението прави силата. Винаги ще има опозиционни партии, но тяхната дейност също трябва да бъде градивна. Колко партии ще влезат накрая вече? Според вас? За нас никога няма значение колко партии ще влязат, винаги има значение тези партии, които влязат, да, да бъдат съмишленици от гледна точка на убеждения. Работа насочена към хората, европейска ориентираност и най-вече, както се казва, разбирателство, за да може да, да се направи коалиционно правителство, защото хората отреждат на българския парламент, бъдещето му да бъде такова, че една партия не може да състави правителство. Трябва няколко партии да се съберат, единомислещи с ясна политическа програма, която да е насочена към хората и да, да заработи както трябва държавата. Защото последните две години се видя, че по този начин не може да продължава. Би казал, да, само последно би казал това, с което започнах в началото, както каза господин Станков, цената на прясното мляко. Независимо кой от коя партия подкрепя идеите, ние всички купуваме млякото на една цена. Така че дори тези, които са с крайно отрицание, в крайна сметка техните господаватели, симпатизанти, те абсолютно също страдат от тези цени. И ние всички общо, пак се връщаме на тази дума, независимо от нашите политически програми, всички може да намерим пресечни точки, които да ни дадат възможност да, да, да съставим правителство и да продължим напред. Благодаря, успех! Благодаря и успешни кампании. Благодаря.